Значи бягайте по селата, защото ще ви избием. Значи те решават да ни заплашат, за да спрем протести и борбата. Питайте телевизиите какво означават тези думи на полицаи двама с нощи на Витоша и Патриарха. Ще те смажем, махай се от тук от площада. Другия каза, отивайте по селата, защото ще ви избием. Значи, Бойко обявява война. С семействата си и децата си, за да поднесеме цветя на апостола на свободата. Но в тази държава няма свобода, има диктатура. Опазят от народната любов. Ето за това. Монопол върху идеите на апостола не може да има. Може да има монопол само върху мястото, където е построен паметника. И то само за днешния ден, за този час, докато не пробиеме този кордон, който е незаконен. Това е първото правителство за 23 години, което спира хората да се поклонят на апостола. Първото сега не е имало. И после казват, няма диктатура. Това е диктатура.
бе! Какво съм ги направил аз? Какво бе? Кажете! Какво съм ги направил? Погледите ми! Аз какво ги направих? Какво ги направих аз? Спокойно с такива като тебе не смачкаха и избиха! Избори мъжни! Безсрамните! Погледите ми! Погледите ми! Отчетове! Довете го бе! Какво ни наприка? Ще замина, брат! Кажете бе! Кажете бе! Погледнете ме! Погледнете ме! Защо ме убихте бе? Кажете! Кажете бе! Защо?